Де красиво бе това градче под синьото небе. Но един ден дойде от не знам си къде този с мъртвото око. Този с мъртвото око. Той ограбва ни и примамва ни. Разплака всички в хубавия град. Дай салонът ми ще вземе днес и всичко друго до след обяд. Ако помощ скоро ние нямаме, Ще загубим всичко на часа. Той страшен не помни това. И ако смяташ, че е забавно, нека ти кажа, че изобщо няма да се смееш, щом видиш неговото голямо червено мъртво око. Мъртво око.